Лятото бе доста активно за възпитаничките на Хасковският клуб по художествена гимнастика «Калия». Състезателките не си почиваха, тренираха за новият сезон. През лятото сменихме доста композиции и съчетания, сформирахме нови ансамбли и поставихме нови композиции на определени деца за новия сезон. Също така, през месец август децата бяха на лагер в град София по покана на спортен клуб «Авангард» с президент Николай Боев, който е национален треньор по гимнастика. И там направихме доста добра подготовка. Амбициите на треньори и състезателки са за възможно най-много отличия през новия сезон. Надяваме се с постигнатото през летния период да можем да постигнем по-добри класирания, като се надяваме през предстоящото държавно през месец ноември да имаме добър резултат от децата. Предизвикателствата пред момичетата на Ася Бакалова стартират през следващият месец. През месец октомври сме поели ангажимент да участваме на два международни турнира. Единият в Пловдив, а другият е в град София. Те са силни, ще има добра конкуренция от клубовете, ще има какво да научим там. А през месец ноември ни е държавното първенство, което е изключително важно за нас. Ще бъде за индивидуално, категория Б до момичета в възраст, девойки младша възраст до 10 години, където се надяваме да се класираме добре, да можем да вземем точки за клуба. Преди броени дни Ася Бакалова получи признание от Българската федерация по художествена гимнастика. Тя бе сред наградените за заслугите си в развитието на този спорт. Отличието бе връчено по време на световното първенство в столицата от президентът на Народната федерация Илияна Раева.